Здравейте хора! Не много често ми се налага да правя такива видеа, но днес ще имаме нещо различно в моя канал, а именно първо впечатление от продукт. А именно фотоепилаторът на Philips Lumea. Ако искате да разберете какви са моите първи впечатления от двете процедури, които направих върху себе си, продължавайте да гледате това видео. Първо искам да започна с няколко разяснения. Да, продуктът ми беше изпратен от Philips за ревю и тестване. Второ, както заглавието на това видео казва, това ще е първо впечатление от продукта, а не ревю. Има доста голяма разлика от двете видеа. Както ви обещах, след няколко месеца ще направя клип, в който да ви обясня цялостният ми експеримент с този уред, но за сега остава само първите ми впечатления. Използвах уреда вече 2 пъти. Това е 4. Използвах уреда само 2 пъти. Всяка процедура се прави, като се изчакват 2 седмици и се прави следващата. Всичко си е написано в подробно опътване книжка, която да ви обясни как, кога и защо. Нещо, което не ми хареса, е, че от Philips се свързаха доста късно с нас. Лятото вече беше започнало, аз съм от Варна, ходя на море доста често. Не ходя на море доста често, тази година просто ходя на море доста често. Може би ще да е много по-добре, ако бяха изпратили фотоепилаторите в началото на годината, за да мога да ги тествам аз и останалите момичета и да ви дадем пълното си мнение вече. Но не знам, фотоепилацията е доста актуална тема за лятото и за топлите месеци. Просто защото бръсненето е адски неудобно, трябва да го правите доста по-често. Лично аз съдя по себе си. Трябва да се бръсна всеки ден, ако искам да съм с меко гладки крака. И наистина понякога е доста досадно, когато бързате и нямате необходимите 10 минути, за да го правите. Уредът изглежда ето по този начин. Много е удобен, без кабели, които да ви се пречкат напред-назад. Само използвате кабел, докато се зарежда. Трябва много внимателно да поставяте фотоепилатора върху кожата си. Ако сте го поставили правилно, той ще светне. Ако не е поставен правилно, няма да ви светне лампичката, което означава, че не може да натиснете бутончето, което неутрализира косъмчетата. Уредът твърди, че може да се използва върху всички зони, които са по тялото ви. Аз нямам приставката за лицевите, но мисля, че всичко от брадичката надолу може да го използвате. Подмишници, ръце, триъгълни, крака, корем, гръб, кой каквото има. Това, което забелязах, използвайки уреда, е, че доста трудно се справя с зони, които са с сгъвки и по-мека кожа. Ако използвате епилатора на тази част по крака и по ръката, няма да имате никакъв проблем. Доста е лесно. Но що се отнася до сгъвките, подмишничката, изобщо в сгъвката на крака ви от вътрешната страна, доста трудно се използва. Доста трудно се използва и на самите бедра, които са отзад. Лично това е моето впечатление. Но въпреки това, мисля, че с добра тренировка или ако имате някой, който да ви помогне, няма да изпитвате никакви затруднения да го използвате. Адски бързо става. Слушах доста от момичетата, които се оплакаха, че батерията на уреда пада доста бързо и не могат да го използват върху двата си крака. Моят съвет е: не скачайте върху огромни участъци от кожа, върху които да работите. По-добре в един ден решете да си работите само долната част на краката, в друг ден само горната част на краката, в отделен ден само ръцете или подмишниците, или изобщо направете си някакъв план, график. Не очаквайте наистина, че уреда ще издържи абсолютно цялото ви тяло. Въпреки това, при едно зареждане аз смея да твърдя, че на мен лично уреда ми стигна да мина краката си и дори мисля, че бях започнала едната ръка. Това е лично при мен. Не знам защо другите момичета са му свършили батерията. Единственият недостатък, който мога да споделя за уреда, като наистина недостатък от ползването ми до сега, е това, че там, където имах по принцип подкожни косъмчета върху моите крака, броят се им удвои. Не знам защо, не знам как, консултирах се и с Боряна, тя каза, че няма този проблем, но при мен подкожните косъмчета удвоиха своя размер. И това е нещото, което наистина не ми хареса, защото уредът твърди, че предотвратява появата на нови подкожни косъмчета. Надявам се, когато успея да го тествам по студените месеци изцяло,
този страничен ефект да отпадне, но за сега смятам, че трябва да го споделя с вас и да знаете, да, при мен специално, не знам другите момичета, мисля, че почти съм сигурна, че не са изпитвали същия проблем, но при мен подкожните косъмчета се удвоиха, което е доста странно. Друг малък съвет, който мога да ви дам, е да си купите бяло моливче за очи и просто да го използвате, за да маркирате къде сте минали вече по кожата и да не се преповтарят участъците, които вече сте облъчили един път, така или иначе. Нещо, което може би забравих да споделя с вас в самото начало, е, че уредът използва IPL технологията, което, казано на по-простичък език, означава, че тези от вас, които имат малко по-тъмна кожа, няма да могат да използват уреда със същата ефикасност, както някой с по-светла кожа. Според мен уредът е най-подходящ за момичетата и момчетата, които са с бяла кожа и тъмно окосмяване, както съм аз. Има малък чарт на кутията, който по-конкретно обяснява кога може да използвате уреда и кога не, в зависимост от пигментацията на косата и от пигментацията на вашата кожа. Мисля, че ако сте в някои от магазините, може да помолите и за самата книжка с опътването или просто да се консултирате с служител, който да ви помогне, ако имате затруднение и не може да прецените колко тъмна е вашата кожа и колко тъмно е вашето окосмяване. До сега не съм изпробвала фотоепилация в козметичните салони, не съм изпробвала и фотоепилация в пълния ти размер и у дома. Уредът според мен е подходящ за тези от вас, които по някакъв начин искат да спестят парички и малко или много са по-притеснителни и не се чувстват комфортно да отидат в козметичен салон, където трябва да разчитат на друг човек да извърши тези процедури върху вашето тяло. Лично аз знам, че обезкосмяването ми е болна тема. Мразя да го правя, но нали сме жени, трябва да го извършваме и то доста често. Искрено се надявам да съм успяла да помогна с това видео. Ако случайно съм забравила да спомена нещо, по-долу в информацията ще оставя линкове към Facebook страницата и изобщо сайта на уреда, за да може и вие да си прочетете. Оставете ми и коментари, ще се опитам да отговоря на колкото се може повече от тях. Желая ви леки усмихнат ден, не забравяйте да сте толерантни към различните и ще се видим съвсем скоро в следващото ми видео.